Здравейте, скъпи приятели! С отговорите на въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща, Даян Желев търси мнение за Damon Hill, за уменията му като пилот, за приноса, който той имаше в инженерен план при изграждането на Уилямс и за общо взето не особено добрите коментари, които пък също често пъти срещахме в определянето на Damon като пилот и неговата кариера. Това, което действително трябва да кажем за Damon Hill е, че първо имахме възможност да проследим практически цялата му кариера, защото появата му във Формула 1 през 1992 година съвпадна с началото на преките предавания, които имаше Българска национална телевизия тогава на състезанията. И в огромна степен наистина имахме възможност да видим всичко това, което той направи през годините и с отбора на Уилямс и след това с Джордан. И общо взето мнението на страшно много хора за него действително е полярно. Това, което лично аз мога да кажа за него, бидейки в непосредствена близост до тема в продължение на няколко години, реално в тези години, е, че той беше изключително интелигентен, изключително внимателен и прекрасно възпитан човек. В неговото възпитание обаче, в формирането му като пилот, можем да открием някои от елементите, които след това се проявяваха и на пистата, които го изградиха като състезател и оттам да тръгнем и към критиките и към всичко това, което се случваше около Damon Hill. Знаете, че той е син на една от легендите в автомобилния спорт, на британски автомобилен спорт, Graham Hill. Graham е действително изключително популярна личност, която обаче, когато човек чете книги за него, вижда, че всъщност не е бил чак толкова отдаден на семейството си, че всъщност външното представяне за него е било доста по-важно от някои ключови елементи при формирането на сина му. Graham е пилот с изключителна слава, световна слава, която някак си след това тежеше видимо върху Damon в продължение на доста години. Damon започва своята кариера много късно. Damon не е искал, не е имал това вътрешно желание да бъде пилот непременно в Формула 1, както голяма част от съперниците си. Всъщност той става пилот под давлението на майка си, на Джеки Стюарт. Той се занимава с мотоциклети. Семейството е в много тежко финансово положение, пак заради грешки, които Graham е направил, примерно не е застраховал самолета, с който загива през 75-та година. Изобщо едни такива елементи, които те оставят след това в живота на човека следа. Това, което трябва да се каже обаче, че той притежаваше изключителен талант, но започва много късно своята кариера. Той беше бърз пилот, беше много интелигентен пилот, но тези пропуски, според мен, в формирането му като състезател, след това се проявяваха на пистата в някои двубои, особено с Михаел Шумахер. Аз самия съм го питал, Damon, какво чувстваш тогава, когато си до Михаел? По-различно ли е? Защо правиш тези грешки, като примерно в някои от инцидентите, които имаше между тях? Той казваше, не, аз съм концентриран върху това, което правя, но всъщност имаше в това отношение категорично слабости, които трябваше да бъдат преодолявани в хода на кариерата му. В същото време обаче трябва да отбележим, че скоростта му и уменията, които пък имаше в развитието на автомобила, на техниката, в работата с отбора, бяха на нивото, на което са вероятно при Льюис Хамилтън в момента. Просто той беше един от хората в най-голяма степен, на които, например, си дължи развитието на активното качване. Спомням си едно интервю на Патрик Хед, което пък правихме за списанието. Патрик Хед казваше, Damon допринесе изключително много за това, което постигнаха през 92-та и Найджел Менсъл, и след това през 93-та Ален Прост, защото именно Damon работеше по активното качване, беше в пряката връзка с инженерите. Тогава, в тези години, и ролята на пилота при развитието на техниката беше много-много по-голяма, отколкото в наши дни. И примерно Патрик го сравняваше с Рикардо Патрезе, много опитен, много добър пилот, който не работеше добре с активното качване. Damon, примерно, специално в тази сфера дам като пример,
беше на изключително ниво. Спомняте си, може би, какво след това се случи, когато отиде в отбора на Ерос. Ерос с гуми Бриджстоун, които бяха абсолютно непознати във Формула 1 в тези години. Двигател Ямаха, той почти спечели състезанието в Унгария, спомням си как последните там обиколка влезе с повреда, скоростната кутия. Това беше също демонстрация на онези умения, които той имаше в работата с отбора, нещо, което в модерната Формула 1 е изключително важно. Но, как да кажа, комплекс от качества винаги трябва да определят крайната оценка за един пилот и аз мисля, че тези всички негативни крайни мнения са абсолютно неточни, некоректни. И това, което за мен ще остане важно за него е, че при него все пак се стигна до един невероятен успех, защото той беше напълно заслужен заради таланта, заради труда, заради пътя, който беше изминал, защото наистина семейството в дълги периоди от време беше живяло не особено добре, но окей, с подкрепата на Джеки Стюарт, с така, връзките на майка му Бети, с целият потенциал на британски автомобилен спорт отново се беше върнал до върха, но пътя на Дейма беше много наистина различен от този, който имаха останалите пилоти. И в крайна сметка това, което в следващите години видях от него, напълно потвърди моето усещане и как да кажа, добри чувства към него, защото той нито натисна сина си Джошуа да става пилот, напротив, остави го. В един период Джошуа караше, след това реши да се занимава с съвсем различни неща, музика, както и самия Дейма, впрочем, и така нататък. И сега е далече изобщо от моторния спорт. В същото време, точно Дейма, примерно, помогна много за кариерата на Дани Квят, нали, един руски пилот, който преплиташе в един определен период от живота си, участието си с Джошуа и тъй или иначе има принос за това Руснака днес отново да е така на едно добро ниво и да е пилот във Формула 1. Това са винаги множество елементи, които изграждат как да кажа, представата за един пилот. Благодаря на Даян Желев за изпратеното писмо. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.